Сега им остава само да преодолеят и последния костелив – Орех. Баба Гинка, бабата на Тончо. Тончо, прибирай се, че да му мислиш. Не е съгласна. Ти какво и казваш? Че съм прият в отбора. Да се съгласи за игрището. Заради един бабияр. Що не я притиснем чрез Тончо, бе? Нали опитах? Глезоти и за нищо не става. А ако го отвлечем, например? Не сте ли чели? В Америка отвлекат някое дете и... Тук не е Америка. Ще откачим такъв бой, че... Не си прав. Не може да изхвърляме идеята. Ние няма да го отвлечем както в Америка. Точно така. Слушай, бе. Ще видиш. Пиши ми писмо. Ако до 11 часа подпишете за двора, Тончо ще се върне. Ще ни хванат по почерка. Беше го напиши на машината на татко. Тогава ще те хвана по правопис.